проливният дъжд започна, може би, около 2 часа. Първо сигналите дойдоха от село Равнец. Наложи се да евакуираме една част от населеното място. Там, където двете реки се събираха. След това в Долно езеро, Братово и Горно езеро. Затворен е пътя между Долно езеро и Братово, защото е цяло наводнен. Затворен е пътя към село Извор. В момента има наводнени не по-малко от 20 къщи. 4 екипа изпомпват водата и е сформирана комисия, която да опише щетите по общинската инфраструктура и по частните имоти. Споменахте за наводнени къщи. Има ли проблеми с хората от тези къщи? Те евакуирани ли са? Кога? И за един затворен участък да споменахте също? Два са затворените участъка. Между кварталите Долно езерово и Братово е затворен участък. Пътната връзка заради наводнен участък и моста в посока село Извор също е затворен и е невъзможно преминаването заради наводнение. Комисията работи, описва всички щети и реагираме на всички сигнали. Нямаме забележки към службите, които отговарят за безопасността, особено гражданска защита и пожарна безопасност. Ще бъде помогнато на всеки, след като бъде направен подробен опис и ще получат някаква компенсация според това какви също.